Ще погребе ли изкуствения интелект pay-per-click специалистите? Аз съм Христо и съм тук да ви помогна да бъдете успешни в дигиталната реклама. През годините съм помогнал на повече от 2000 души да увеличават своите продажби и да бъдат успешни в интернет. Вече живеем в ерата не само на информацията, но и на познанието. Автоматизираните решения стават все по-прецизни. Вече виждате, че в Google Ads все по-лесно се създават рекламни кампании. Това важи за всички платформи. Мета на Facebook и така нататък. Сега въпросът е тези автоматизирани решения, AI, Machine Learning и така нататък, дали ще изместят тотално нашата роля в дигиталната реклама. Според мен отговорът е не. И ще ви кажа защо. AI все още не може да определи ясни бизнес цели на вашия бизнес. Все още не може да направи най-добрата стратегия, конкретно за вашата история, за вашите продукти, за вашите конкурентни предимства. И фокуса на нашата професия се измества от физическо създаване на кампаниите, по-скоро към консултиране, планиране и създаване на стратегии. Нещо, което би могло да се направи в комбинация, досадната техническа работа да се върши от роботите, а идеите и планирането да се извършва от специалистите. Така че по-скоро виждам голям потенциал нашата професия да стане по-лесна и по-интересна и нашите усилия да отиват в генерирането на хубави идеи и на хубави планове, с които да помагаме бизнесите да се разширяват, да увеличават своите продажби. Така че по-скоро отговорът е не. И AI по-скоро е един чудесен помощник, за да свършим добре нашата работа. Не губете ценно време и пари. Запишете се за нашия курс от линка в описанието.